Гледате дискусионно студио на телевизия СКАТА. Аз съм Стоян Иванов. Студиото е доцент Григор Сарийски от Института за икономически изследвания към Българската академия на науките. Здравейте, доцент Сарийски. Здравейте, господин Иванов. И така, в такъв период сме, че обикновено или хората пускат или нещо весело по телевизора, забавно, или пък нещо, което да очертае някаква равносметка и някакви перспективи за следващата щастлива и, разбира се, много по-прекрасна от изминалата вече предишна 2023 година. С вас ще си поговорим, общо взето ще съчетаем май двете неща, ще си поговорим за българската икономика и българските финанси и модела на Асен Василев. Ще си поговорим обаче и за икономическата ситуация на Стария континент, която, доколкото чете и вие какво казвате, не е много розова и се задава рецесия. Глобалният сблъсък, глобалният икономически сблъсък, който, за съжаление, зле мирише вече и на война и на кръв. И също ще си поговорим за това, що за нов ред световен се задава. Но едно по едно. Да започнем с нашата мила китна татковина, име Сладко Земен Рай, и моделът на Асен Василев. Правилно ли ще бъде, ако го обобщим така? Господин Асен Василев е доста консистентен в своите икономически и финансови възгледи. Той ни предлага един модел за ускорен икономически растеж, според него това ще постигнем, който трябва да бъде постигнат обаче чрез по-високо потребление. Само че това по-високо потребление идва до немалка степен от по-високите дългове, които ние теглим. Значи, господин Василев, единственото, в което е консистентен, това е неговата неконсистентност. Защото ако погледнете странните предложения, които буквално валят, особено през последните месеци и половина-два от Министерство на финансите, нали, човек започва да се чуди изобщо къде се намира логиката в тия предложения. С вас го бяхме коментирали, мисля, че при една от предишните ни срещи. Да речем предложението за получаване на някакъв бонус в рамките на 1% от данък добавена стоеност, който сте заплатили за покупките си на дребно, за тези покупки, за които сте събрали касови бележки. Все пак, ако направим една преценка, че данък добавена стоеност е 1/5 от това, което харчите. И ако похарчите цялата си заплата, взимате една средна заплата, която е малко под 2000 лева, 2000 не харчите, за не по-просто. 2000, да, 2000 не харчите нищо, нито данъци, нито осигуровки, цялото нещо го харчите в магазина, взимате касовите бележки, отивате и искате. Всъщност, данък добавена стоеност е 1/5 от тези пари, т.е. 400 лева. И оттам насетне върху тия 400 лева ще получите един единствен процент, което е 4 лева. Значи, кой е този, който ще бъде мотивиран от въпросната сума да събира касови бележки, нали, все пак трябва да прави някакъв опис и така нататък, за да може да си поиска бонус от Националната агенция по приходите. Освен това, като платите, все пак не забравяйте, имате разходи за данъци, за осигуровки и така нататък, не всички разходи са с касова бележка, така че става дума наистина за пари за едно кафе. Наистина не виждам кой може да се възползва, освен може би някой завзе, който е решил да затрупа администрацията с бележки. И това беше една екстравагантна идея, която едва ли може да се каже, че е основна. Тя е една от многото. Да, разбира се, защото всичките идеи са екстравагантни. Между другото, не само идеята на Министерство на финансите. Една от екстравагантните идеи беше бонус срещу бонус. Имаше друга екстравагантна идея, да речем, за там за приравняването на условията по граждански договор към условията по трудов договор, което означава, че всеки, който работи по граждански договор, от тук насетне ще му се увеличават разходите. А в периода, в който очакваме да го наречем икономически застой, или как да го кажем, не можем да разчитаме, че ще стане свидетели на началото на икономическо възстановяване. Това е начинът, по който в докладите в банковия сектор се опитат да ви кажат, че идват неприятни времена, но, нали знаете, банков език е винаги прекалено учтив. Всъщност в такъв период да се опитате да увеличите разходите на хората, които работят по граждански договор, това е, меко казано, непродуктивно. Всичките идеи, които валят от Министерството на финансите, те са екзотични и в повечето от тях не намирам никаква икономическа логика, като не е само Министерство на финансите. В бюджетна комисия, да речем, беше внесено едно странно предложение от левицата,
за налагането на допълнителен данък върху банковата дейност. Поне споменах банките. Ставаше дума за налагането на процент върху нетния лихвен марж. За да разберете какво означава това, ще ви кажа, че това е равносилно да наложите допълнителен данък върху разликата между цената на покупката и цената на продажбата. Ако вие сте търговска фирма, която купува стоки на определена цена и ги продава на съответно цена на дребно и реализира някакви приходи върху разликата, да ви наложат данък, освен корпоративния, който плащате накрая, да ви наложат и върху тази разлика данък. Тоест, ако ви имате някакви разходи, да речем найеми, заплати и така нататък, и най-накрая на годината не може да постигнете приличен финансов резултат, независимо от това, вие ще трябва да платите на хазната едни допълнителни разходи. Тая логика не е прилагана от десетилетия никъде и е странно, че министъра на финансите иска да я върне и това в банковия сектор, който между другото в момента ще бъде подложен на изключително тежки, да го кажем, насрещни ветрове през следващата година. Някой казва, че това всичко са отчаяни опити на финансовия министър и подопечния му Спецов. Така, на кого е под и над опечен, аз вече не искам да разсъждавам, но да увеличат събираемостта и да вкарат повече пари в бюджета, поради простичката причина, че те са използвали, как да го кажа така, възможно най-оптимистичния сценарий за развитие. Защо се смеете? Защото и двамата минава в политкоректен речник. Което не е лошо. Да, не е лошо. Най-оптимистичния сценарий се използвали при съставянето на бюджета, оптимистичен от към растеж на економиката, но там растеж на приходите от данъци и така нататък. И за да могат да напълнят, защото иначе ще им се отвори една голяма дупка. На Асен Василев ще му се отвори дупка и там Спецов ще е виновен за тая дупка, защото не мога да напълни хазната на човека. Той ги събира данъците. Някой казва, че заради това са тези... И тук въпросът е в сметките. Какво показват, ако ги въведат тези данъци, колко ще влезе в бюджета? Милиард, два, три? Значи сметките, аз започвам да се съмнявам, още като погледнете съвсем тези грубите разчети. Да речем темпа на растеж, който е заложен, безработицата, която е заложена. Само темпа на растеж, това е близо два пъти над това, което прогнозира Европейската комисия. Както знаете, в България огромна част от приходите идва от косвени данъци, така че неизпълнението на този темп на растеж, който твърдо оптимистично залага хазната, означава им доста по-малки приходи от косвени данъци, нали, данък добавена стойност, акцизи и така нататък, и няма да е за СЕФТЕ. Ето тази година... Не знам дали доколко е символично това, но колегите до сега не показаха кадри от консервната промишленост. Значи има някаква връзка с това, което казвате, да знаете. Погледнете данните за септември и за октомври. Нали, октомври са последните отчетни данни, с които разполагаме от Министерство на финансите. При положение, че след като дълго бавеха приемането на бюджета, ние де-факто започнахме с отчет за бюджета, а не с проект. След като го бавяха до края на първо полугодие на тая година, дори и сега ние имаме едно много тежко неизпълнение. Значи от близо 4 милиарда прираст, който е заложен в проекта за 2023 година, специално от данъци, ние до края на 10-ти месец сме изпълнили по-малко от 2 милиарда. Тоест, за останалите 2 месеца ще трябва да изпълним повече от това, което е изпълнено за предходните 10. Това няма как и да то при намаляващите инфлации. Между другото, заложени са в бюджета за следващата година доста сериозни разходи за капиталова програма. И тук въпросът е следният обаче. Това е реална капиталова програма ли е или е пак изкуствено заложено като капиталова програма, буфер в бюджета? Защото аз не знам дали България е готова, с нейните фирми е готова да усвои толкова пари по такъв начин. Това е инфраструктурни проекти. Абсолютно. Значи, само като погледнете начина, по който беше разписана капиталовата програма, без конкретни проекти и срокове, става ясно, че тези 12 милиарда, които бяха първоначално заложени, след това малко занижени, с идеята да бъдат нещо като буфер, нещо като касичка, към която почти всяко правителство посяга в края на годината, когато види, че има неизпълнение на приходите, започва автоматично да реже капиталовите разходи, за да може да се намъкне в тия 3% дефицит.
оттам насетне зависи от това дали 2025 ще бъде заветната година за влизане в еврозоната или не. Защото ако се окаже, че България ще поотложи още малко членство, се нищо чудно да избягаме и над 3% дефицит, които са заложени в бюджета за 2024. И като споменах 3%, интересното там е, че в една година на добър, приличен икономически растеж 3,2% и ниска безработица, защото ако вярваме на прогнозите на хазната, безработицата ще бъде под сегашната. Ние ще приключим следващата година с 4% безработица. Та при една такава сравнително добра година да залагате дефицитно харчене, меко казано, противоречи на всякаква логика. Защото, извинявайте, пестите, когато получавате, нали, когато сте на добра работа и заплата и върви нагоре, и харчите, когато изпаднете в някакво затруднено положение. Та не може хем да предвиждаш добър икономически растеж следващата година, хем пък да имаш дефицитно харчене. Наистина тук логиката ми се губи. Да, но това предвиждане пак е от порядъка на най-оптимистичните прогнози, нали? Най-розовия вариант, защото и европейските институции, пък и български банки имаха такава оценка, и БНБ включително, и частни банки имаха оценка, значително по-ниска, която те се движат вероятно около реалистичния, даже не песимистичния сценарий. Аз обаче имам такъв въпрос към вас. Спомням си, в това предаване, преди години, когато обсъждахме политиката на Симеон Дянков, първото правителство на ГЕРБ на Борисов, как той с някои свои действия буквално удуши, стегна много силно българската икономика, цели сектори от нея, в резултат на което доведе до допълнителни, включително и финансови затруднения, затормози цялата икономика. И вие тогава казахте, това нещо не трябваше да се прави. Да, явно криза имаше и така, но тогава беше момента, както прави сега Дянков, да изтеглим едни заеми, за да ги използваме. Тогава защитихте тази теза. Сега сте против. Защо? Защото първо, момента за теглянето на заемите отдавна мина. Не можеш да влезеш в една и съща река два пъти. Значи, по времето на предишното министерство на Асен Василев и след това, когато на неговото място дойде министър Велкова, момента за теглянето на кредити беше именно тогава. При относително ниските лихви България можеше да натрупа един фискален резерв, който сега да ползва. Защото теглянето в момента на големите заеми означава ни повече, ни по-малко проблеми с фискалните разходи в бъдеще. Защото всеки един лев, който теглите в момента, има за срока на живот на, нали, на облигациите. Министерство на финансите тегли кредити, като емитира облигации. Средният живот на една облигация е около 10 години. Но за 10 години означава, че ние ще трябва да платим срещу всеки изтеглен лев 40 стотинки разход, което не е добре за бюджет. Та затова казвам, че момента на теглянето на тези пари отдавна мина. Това първо. Второ, голяма част от тези инвестиционни, така наречени инвестиционни разходи, ще бъдат похарчени за зелени инициативи, в които първо няма нищо екологично и второ убиват останалия бизнес. Просто ефектът от прокарването на зелените инициативи е, меко казано, отрицателен за българската икономика. И затова теглянето на едни пари, които ще бъдат насочени основно към тези сектори, за мен също не е продуктивно. Трето, няма никъде ясно разписано как ще бъдат обслужени затлачените с толкова години инвестиции за поддръжка на язовири, инфраструктура и така нататък. Ние виждаме, че започват да се откриват някакви проекти за по 2, по 3, по 5 км, но това не е сериозна инвестиция. А българската икономика в момента се задъхва именно заради това, че основните активи бяха оставени да се амортизират, и то са за десетилетия. И в момента има наистина отчаяна нужда от инвестиции. Но ако се изтеглят кредити, които не бъдат приоритетно насочени към тези сектори, означава просто изпадане в една по-висока задлъжнялост, без това нещо да допринесе за дългосрочния икономически растеж на страната. Иначе, в същото време говорим за доходи, само че, и това е чудесно, че говорим за доходи, само че вече над 50% от пенсиите се изплащат чрез парите от бюджета. Така е. Което също е проблем, сериозен проблем. Това е дългосрочен проблем. И това наистина, добре, дигаме потреблението, ма го дигаме с дългове. Аз съм за да дадем на пенсионерите повече пари. Въпросът е, че тези точно дългове не произвеждат, т.е. тези пари, които взимаме на заем, не произвеждат след това продукт. В предварителния разговор споменахме Чарли Шин. Значи той един доста дълъг период от време е бил пристрастен към определени субстанции и това води до влошаване на физическата му форма. Нали, в такъв случай няма магическо хапче, което да предпишете на човека и той за една седмица да си стъпи на краката. Трябва един период, нали, специално при Шин, доколкото знае, било от порядъка на 4 до 6 години, за да може да се изчисти от там негативите, които е натрупал с времето.
и да може поне отчасти да се върне, да го кажем, на старата писта. Също нещо и с икономиката. Значи и с демографията специално не може да затлачвате проблема с десетилетия, да оставяте хората да емигрират, да не създавате никакви стимули, така че младите, амбициозни, активни хора да остават до страната, като ликвидирате условията за бизнес. Тук една вметка, направете сравнение с това, което направи Румъния към подобряването на бизнес средата и това, което направи България. Разликата е наистина огромна. Не може да не създавате никакви стимули за младите хора да останат тук. Не може да забатачвате системата на образование. Виждате какви бяха резултати от последната оценка на PISA. Да. Много е дълъг всеки от тези разговори, но просто когато ги съберете като едно цяло и виждате, че нито имаме условия за дълъг и активен живот, нали, хората в България стават все по-болни от година на година, нито пък имате условия за запазването на хората, които, нали, момчетата и момичетата, които сте отгледали, обучили и така нататък в България, и заради това има демографски проблем. Онези, които внасят в осигурителната система, не могат да компенсират онези, които потребяват от тази система. И заради това в момента сме в това състояние, което, за да можем чисто демографски да го възстановим, на нас не трябва един период от, да речем, 10 или 15 години, активна демографска политика. Което лично аз не мога да си представя някое правителство, което да дойде с политическата воля да го направи. Нали, единственото, което ще виждаме, това ще са още приказки, като, да речем, последното беше на един форум, организиран от Сергей Станишев. Същия Станишев, който, между другото, работи за приемането на Истанбулската конвенция, която е пар екселанс насочена срещу подобряването на демографските показатели. Той организира такива форуми, в които обяснява колко е зле демографията на България. Та, ако искаме още от същото, нали, приказки, които между другото няма да имат нищо още с фундамента, върху който са, нали, построени, това нещо ще го видим в България през следващите години. Но ако говорим за ефект, който в крайна сметка да допринесе за изравняването на този баланс, аз лично се съмнявам. В същото време и външните обстоятелства никак не са благоприятни. Аз даже тук в момента не говоря за доста усложнената международна обстановка. За нея малко по-късно, след прекъсването, ще говоря, но говоря за икономическите тенденции в нашите основни търговски партньори, които са от Европейския съюз. Все пак над две трети от търговията ни, ако не и три четвърти, се извършва именно с тези страни. Да. Данни за рецесията. Някой каза, бе, не е съвсем, бе, може би, но данни за рецесия в Германия, данни за затруднения в редица други страни. Цяла Европа в момента е изправена пред доста тревоги за своето непосредствено икономическо бъдеще. В същото време, разбира се, те пак се насъбраха някъде на 2-3 места се събират и решиха, че ще спасят климата. Как ще го спасят? Като позатворят още някоя друга атомна или въглишна централа и така нататък. Там, оттам какво да очакваме? Значи, само една вметка ще направя. Не искам зрителите да ме обвинят, че съм антиевропеец. Не, бе, не съм. И копейка не съм и въобще не ми се ходи в Китай, защото там, знаете ли, ако знаете пък там как експлуатират. Господин Иванов, ще трябва да се наредите на опашката, защото, извинявайте за прекъсването, но видях една анкета на Галъп, която започна силно да ме съмнява в това, че и Галъп са започнали някак да комуникират по-близко с Путин. Моралните им устои се клатят. Препоръчвам на вашите зрители, на страницата на Галъп има една много интересна анкета. Живота на руснаците в 6 графики. И там, примерно, дават едни такива показатели, които са абсурдни. Примерно, че 46% смятат, че икономиката на Русия е по-добра, а 56% смятат, че тяхното лично благосъстояние е по-добро, срещу около 15% през 2016. Тоест, както Путин работи активно за създаването на автархия, особено откакто нападна Украина, живота на руснаците става сякаш по-добър. 75% не се притесняват да излизат по тук. Та затова казвам, че ще трябва да се нареждаме на опашка. А новината е съвсем истинска. Между другото, на страницата на Галъп от 8 декември е публикувана. Ама това е изследване, което е правено в Русия. Ами няма как да изследвате руските граждани без да отидете в Русия, разбира се. Не, там се защото... Имате предвид, че някой може да е стоял с шмайзера до анкетирането и да не е казвал какво... Имам предвид, че когато правиш такива изследвания в специфична среда, можеш да получиш всякакви специфични резултати. Съгласен. Но в тази връзка... Аз, например, си спомням от друго изследване, че българите сме най-нещастните хора в Европа. Обаче, знаете ли кои са на второ място след нас? Естонците. Или на трето ли бяха? Естонците, може би. Не, германците. Германците, бе. А в замяна това е едни други, които
румънците, които са малко по-добре от нас, са доста по-напред по щастие. Mm-hmm. Това е много интересно. Разбирам ви, да. Там на сравнима база, между другото, може да видите интересни тенденции, защото да речем, може да сравните с една Украина. Песимизма в руското общество порядъка на около 18-20% и то е така от години. Няма промяна за 23-та година сега. Докато в Украина, да речем, нивото на песимизъм става близо два пъти по-високо. В момента е около 38%. Това е нормално. Страната е във война, тежка война. На всичкото отгоре на помпаните надежди, че сега това лято ще пробият, нали? По този начин ще спечелят, се провалиха. Точно. Това е много, много тежък удар за... Да. Но това го има и в Европа. Някои от европейските страни също потъват в песимизъм и изобщо не са добре настроени към икономиките на страните, в които живеят и тяхното благосъстояние. Та затова казвам, че наистина фрапираща разликата, която виждаме, и то от анкетата на организация, която има претенциите да прави представителни изследвания, представителни извадки. Да. Въпросът е в тази икономическа перспектива, или да го оставим за следващата част на предаването. Защото ще ви задам въпрос, пък той ще изисква поне 2-3 минути отговора, времето ми свърши. Хайде сега да направим едно кратко прекъсване и продължаваме във втората част.